Ара, играйте циганското, ляво, ляво циганското, ляво циганското. Е, това е циганското, бай. Е, бе, може да скачаш тука, може се баш майката. Аре, аре, изкарваш ги едно в 4 лут. Аз знам какво ще направя. Аз ще ги убия. Сега ще ги натиграя, гледай сега. Не, не, не на стълбата, мани стълбата, гледай какво ще направя сега. Виж? Ей, какво това, брат, лут ли си? Бъде, заклещи ме. Ще един в наше ще видя всеки момент в гръб, ако не си стои там цял живот, брат. Е, не, стойте, брат, няма проблем. Аре всички, аре всички нефите, докато ти няма намера. Аре, чай, това ще е много тъпай. Аре, аре, аре. И примерно, ще взем по една граната в ръка и като някой трябва да ги отваря, мятаме гранатите и самоубиваме с тях, човек. А така, аре. Аре, аре. Така ще убием само себе си, бе, човек. Ама и тях ще ги убиваме, аре. Няма да ги убия, бе. Пет гранати, с пет гранати ще убиваме. Писуваш сме истински терористи, така. Ще съберем, аре. Не, не, аз се съберем, бе. Съберем, бе. Аз съм с... Аз съм с... Чай, чай, чай. Чай, чай, чай. Съберем, аре. Скочи над мен, скочи над мен. Затваряй. Иди отрът. Съжалявам. О, фак. О, фак. Кой го метна това? Лони. Боже, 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 браво, брат, много сте луди, брат. Бате, бате, аре стига. Не, аре, нещо сериозно. Аре да направим коли от дига ли? И да стоим кликнали. Аре, аре. Аз нямам пари за дига. Аз ще хвърля, Крис. Еме, някакъв. Аръчки да се кашираме някъде трябва на мен. Ей, виж не, тук е, тук е, аз не тук е. Ей, лачи. Ето, върху мен, върху мен. Аръ, чек, чек, чек. Качи се, нека се качи. Нека там. Аръ, ево. Какви да клекне отдолу, човек. Аръ, три я скачи върху. Още ни трябва клекна, още ни трябва клекна. Ебе, бе, е така, е така. Гледайте сега, ама гледайте сега към тях. Гледайте сега към тях като. Аз съм сдига, бе. Флашкам го! Оп, то беше хак. Аз как знаеш, че сме там, братле? Как знаеш, че сме там, че метна мотолевка? Някой моля ми кае. Флашкам го. Метнаха друга мотолевка, пичо. Ма въобще не ни знаят къде сме. Нищо е, то ще го бан. Добре. Аре пак. Аре на друго място. Аре тук на... Ей, аре тук на гълчето, ват. Ето тук пробваме някакво буснаме горе. Ето тук. Ова. Къде? Ова. Е, топа не му е повече от 3 маса. Аре, горе на бомб са е качил някак. Чакай, как са? Боб граната, аре. Е, бате, какъв е това, бе? Не, не, това е полен. Не му дай се, скача от сградата, скача от сградата, не му дай се. Чао! Не му дадаха и сега, раз. Аре да го изчакаме, аре да го изчакаме. Те ще ни ръшат, Елате, елате всички тук отзаде. Зад стълбата, зад стълбата всички. Аре! Ето тук, брат. Ето тук, брат. Ще видят отгоре, бе. Няма, всички, бе. Аре, бе. Един върху друг. Един се метна от табо, е. Един се метна от табо. И двама съм, ей, избихме, 2-200, аре дайте. 2-2 ситуация, много е възможно даже. Заре идват. Те са много нереални. Имате и горе аутоснайпер. Ай, лачи. Его е, его е, тука файер. Тука нямате ви никога, брат. Не. Е, ти какво очакваш ендермен ли да дойде, че толкова висок си дигал на мен? Знам. За ли очакваш, дай? Па. Па, на ти играй го, човек, аре. Губя. Някак да ви, човек. Някак да ви, освен ако не е лохак. Освен ако не е лохак, човек. Не е лохак, човек. Успяваш? О, фак! Той вече знае къде си, човек. Ма как, бе? Има един такъв фаер централно точно пред тебе някъде. Сигурно, Кенеф. Нямам думи за те, човек. Няма, стигам. Към малко сме. За тебе! Вече сериозно, брат. Идет пора. Брата, то го целих в главата 100 пъти, брати.
Едно кръв не му взе. What? Само си минавам и хетки раздавам. Ще виж как се влиза в бомсайт със стил. Чакай мой, аз съм никакъв. Внимай за това горе. Ти си мата от... И да имаш една коняша да го пиеш, бе. Не му се пушвай, САВП! Със САВП! Не де! Браве, бай! Молодци! Не му чува нищо, бе, само за ДЕ! Аут снайпер! Не, между другото се хакер, то се личи човек. Не, просто е с авто снайпер. Просто е с авто снайпер. Пак с нея, фаре. Аз съм много... Иво, ти си минус 2 кила, бро. Елате на стълбата. Аре, всичките ПДВ да сираш. А, и пак купих. Елате на стълбата. Качвай се, брат. Аз ще флашна. О, фак. Аз ще ги заложа. Аре бе, ама. Плате! Би с дуал барети и да би хетка веднага. Его бе! Е, ти са много жалки, брат. Тия са много жалки. В смисъл, разбирам да хакваш, ама да хакваш на вертиго, а те трябва си най-крайния жалка. Бе, откъде ма стреля това, бе? Е, то те знаеш, бе. Откъде ма стреля това, бе, брат? Откъде? Откъде ма стреля? Ай. Шука, пенера. Не, то просто едно комен, човек. Човек, шуката те стреляше все през цялата игра, човек. И накрасно те уби просто. Аз те бях с нега. Аз бях с него. Едва ли някой ще чака, едва ли? Мисъл, съмнявам се. О май гад. Съмнявам се някой да е влял от тебе и да те гледа с него. Не знам, че зерните хакери, човек. Аре, после всички гледаме демото, човек. Някой да стримва и да го гледаме. Тия, какво ли си мислят? Смисъл, викат си, о... Взимайте ПДВ-та. Вертиго е толкова сериозен мап, днес ще си пусне мол хако. Прям. Ай, снес. Хайде. Ха-ха-ха, мерси, фар. Шо, не заложим на пича? Лейко е през стената маст. Тук ще умреш. И тук ще умреш, Ил. Тук ще умреш. Метня. В момента ми се завия свят, не знам. Ще бъде много жалко, ако някой те чака някъде с снайпер, брат. Иво, хой при него е тарикат. Аз се умрях преди 3 минути. Да, това файер, същия. Сега ще обезвредат. Сега ще спазваме, дева човек. Сейфни. Ето не съм го репортнал, защото е някакъв нобак, ама ще го репортна, защото ме е доста. Няма какво, брат. Сказка. Да, сказка ми е хуя, брат. Човек с калашник, ако оцелиш някой с в главата, го убиваш, независимо. Аре престълба, бе. Аре всички престълба, да. Това ще проработи. Ма първо ме изчакайте флаш. Аз ще се моля на Аллах да отидат на бъд. Сам се флашна. Това се спича да стана. Аре, скачаме ли? Скачаме, пичо. Чакат не. Някой ме блокна, ме. Много добра. Само това не е хакера беше това. Защото той не знае... НАТО ли заложи? НАТО. Къде е НАТО? НАТО е, бро. Това си смисъл на беси. Я не знам, то всичко е НАТО. Сериозно, това беше близо, бро. Те играят много сериозно, това за тях е... Това за тях е сириас шит, бро. Леле, то не мре ли, бе, за 95? Просто го завеждам, че. Задръж го още малко! Браво, е. Изкарай. Дай. Не, бе, брат, какво правиш, бе? Не знам. Обезавежда, бе. Просто го убива, тъпи си. Обезаведи, бе. Боже... Поне ще хрена бомбата, ще умре. Не, даже и това не знам. Пусти писне, аре просто са му убили всички. Аре, ма, примерно, аре са му лотовки всичките. Не, ще са ниши на бан.
Не, прав си, да, няма смисъл. А, ето тук е, е това лейкче, ето където е, ето. Кое? Ето където само да гледам аз. Аре, ай, Фредица, Фредица. Една за Фредица, аре. Аре, аре. Три, две, едно. Само аз ти сме, лезе. Е, поне беше забавно. Вие още играете сериозно, ма. Още си мислите, че всъщност ще имаме шанс. Имаме шанс. О, о, о! Фаре, ме, човек! Оре, вай, изкарваш ги, човек. Едно в четири. Добре, нещо велико, човек. Ева, ева, ти си. За теб. Ще умреш много мисля. Ето е ноет, аз го надушвам, човек. Човек, ако беше на едно кръв и това бутове и това, дико беше гръм и той беше умрял, това ще е най-якият край. Ever. Най-конспозив края. Те я даже заложиха, човек. Опа, то сериозно искате да убива. Край, джи. Ай, ако щеше да кандахме на трейн да убиеш, оне да се метнеш и да убиеш. Аре, падна ми ранка, бак. О, крома кейс, заслужаваш ти. Мерси, чао.